Златото на дъното на Черно море. Търсят го повече от 170 години. Легенда, която още няма отговор. История, която започва през 1854 година. В Черно море съществува една легенда, която се разказва вече повече от 170 години. През 1854 година, по време на Кримската война, британски кораб с името Принц потъва в силна буря край Балаклава. Днес той е по-известен като Черния принц. Според официалните документи, корабът превозвал военни доставки за британската армия. Но скоро след потъването започва да се носи слух, че на борда е имало злато и сребро, предназначени за заплати на войниците. Точно тази версия превръща Черния принц в една от най-големите морски мистерии на Черно море. През годините царска Русия, а по-късно и Съветския съюз, организират експедиции в търсене на кораба. Намирани са метални предмети и останки, но злато така и не е официално потвърдено. Историците днес смятат, че ако е имало ценности, количеството им вероятно е било силно преувеличено. Но липсата на категоричен отговор поддържа легендата жива и до днес. Истина или мит? Съкровище или просто история, раздута от времето? Черния принц остава една от най-големите тайни, скрити под водите на Черно море.